Сега, докато чакаме захранката да заработи и да се завърти някой шаран, Христо ще ни покаже как изработва своите толкова популярни топчета. Значи тук имаме всичко необходимо за направата на топчета в домашни условия. Както виждате, може да ги направим в самия водоем. Не е нужно да сме си дори вкъщи. Значи, това е микс за топчета. Готов микс. Отзад има опътване как да бъде направено. Яйца, свързващия компонент, подсладител за топчета. Миксол, това е микс от 5 масла, който придава по-добри вкусови качества и прави топчетата по-апетитни, и гама от аромати за направа на топчета. Първото необходимо е да счупим яйцата в една купа. От 6 яйца става около килограм готови топчета. Очакво яйцата да бъдат разбити добре. Почваме с добавянето на миксол. Той се добавя за 6 яйца 10 мл. Удобният вариант си купим една спреницовка 5 мл. Ще ни върши идеална работа за оразмеряване продуктите. Колко дозички трябваше да сложиш? 10 мл, тя е 5. 2 пълни. На 6 яйца се добавят и 5 мл подсладител. Именно затова е хубава спреницовката да са с малки милилитри, за да могат да се добавят точния брой милилитри. 5 мл подсладител. И любимия ми аромат Шокобан, с който ще ловиме тук. Го добавяме също 5 мл към 6 яйца. След като добре сме смесили яйцата, е време да добавиме и сухия микс, който не трябва да ви очудва, че изглежда бял, но ще стане червен при... Още малко микс добавяш. Да, още малко микс, да стане стегната и хомогенна смес. Ето, тестото започва да се сгъстява и почва да добива леко розов оттенък. Трябва да добавяме микс, докато не стане достатъчно твърдо, че да може да го месиме.